Апатино, град Казанлък, танцов клуб Воденица, град Хасково, танцов състав Мало Конаре, село Мало Конаре, танцов клуб Банеци, град Бургас, танцов клуб Луди Млади, град София, фолклорна формация Хановци, село Ханово, община Тунджа, танцов клуб Меракли, град Сливен, фолклорен танцов клуб Дряновци, град Дряново, клуб Маниста, град Пловдив, клуб за народни танци Тец Марица Изток 2, град Стара Загора, клуб за български народни танци Луди Млади и Игриви, град София, танцов клуб Колора, град Хасково, танцов клуб Занели, град Стара Загора. Ето ги, погледнете ги, нашата гордост. Първи навлизат символичните организатори от Народно читалище Жар 2002 година. Читалище с фолклорна насоченост. Читалище съхранява, изследва и пази българското. Защото ако нас ни няма, ще тънем в забрава. Фолклора е богат и истински, когато е запазен и показан. Прекрасни сте, танцори! Честито! Уважаеми журналисти и фоторепортери, много ви моля за момент да освободите нашия Майдан. Много ви моля! Знам, че искате да го отразите. Знам, че това ви е работата, но красотата трябва да се вижда такава, каквато е. Прекрасни сте! Много моля фоторепортерите да освободят Майдана. Благодаря за което. Национално надиграване тъпън бие, хоро се вие на Майдана в град Казанлък. Благодаря ви, хореографи от цялата страна, че днес сте тук на нашия прекрасен, просторен, слънчев Майдан. Град Казанлък със своята дълбока история, със своите хора, фолклор, тук пред вас ще покажат, че сме истински и че ще ни бъде.